Дойде и дългоочакваната дата – 6 часа на 2 юни. Момчетата от мотоклуб Бизони тръгваме за Турция. Сборен пункт – бензиностанция Петрол Каварна. Франто напарфюмира бати Иван и Чичо Митко, огледахме документи и багаж, да не забравим нещо и си пожелахме лек път. Първа почивка, град обзор, 150 км, да изпием и сутрешното кафенце. 50 км преди границата. Ja нормална турско вземе. Окей. Трябва да пикаем. Наближаваме Малко Търново, границата. Цялата група е на лице. Всеки момент ще пристигнем на границата. Часът е 11:15. Всеки момент ще стигнем българо-турската граница на Малко Търново. Групата от Каварна са тук. Това е последната бензиностанция преди Турция. Ние заредихме на Малко Търново преди 6 км. От границата, Малко Търново границата. Сега ще ви кажа колко километра ще е, като пристигнем. Игрални зали по пътя. Опа! Малко Търново. Ченчнище. Благодарим. Вече сме на пункта. Разлика в пътищата преди границата в България и след границата в Турция. Само ние не можем да направим пътища. Последно Франто в Лозенград. Момчета, спираме да хапнем. Ай, карай! Люби Лозенград. Да. Ай, карай напред, бе. Що е, бе? Ядене има? Там се влиза в хода. Що е? Английски не говорят. Да как да не говорят, бе? Шумитко, къде си, бе? В Касапли. Касап. В Лозенград. Аз, Чичо Митко и бати Иван.
Франто каза, ще иде пица. Папло. Așa. Чумитко пита за бира, казаха Нанай, няма бира. ФС няма. А вино имате ли вино? И вино няма, бати Иване. Трябва да извадим от нашето. Ами айран? Айран сигурно има. Водичка докараха. Дюнера. Тя не е студена. Ето студена, бе, бати Иване. И не пиш ли? Не, бе. Студена има, бе. Хората носят вода, бе. Ще питам аз за айран. Айран има, бе. Си поръчаш айран, че донесат. Даже ако бяха сложили едно Салатата дойде. Бонус. Ето и хлябчето идва. бро. Припечен хляб. Сега чакаме кебапа. Лютата салата дойде. Салатата, бати Иване, как е? Добре ли? Перфектна е. Ама няма ракия. Ама няма ракия. Не трябва до етера да е. Шмютко, ти как е виждаш са работа? С хляб ли салата? В кери имат ке. Има. Порция и половина дюнер горе. 300 турски лири. С две писки. Шумитко, добър ли ето и на бати Иван идва? Его? На бати Иван идва. Где да го слага на главата ли? Къде? Дете искаш, ако искаш си направи дюнер и си яш. Тежко е. Бати Иване, ще не стигне ли, бе? То друга има, бе. Да. Още питки ли има, бе? Още. Вярвам, бе. Това дни ядене. 300 лири порцията. Ти го на Франция. Нищо няма му пращам, да отива яде пица. Движим се по магистралата, която ни води към моста над протока Дарданели, а именно моста Чанакале, свързващ Европа с Азия. Построен 2022 година, който е дълъг 4608 метра. Моста Чанакале. Наближаваме Азия. Европа, преминаваме в Азия. Моста на Чанакале. На 40 км от Чанакале.
50-44. Thank you. Преминаването на моста ни струваше 250 турски лири на мотор или около 12 лева. Айде. Айде бе. Çanakkale. Яра го видим то с големия мост. Айде в Азия. 365 метра дълъг. Високичък. Ето го и Чичомитко, ето го и Бади Иван, ето го и Франто, Франто номер 1. Браво! Номер 1 си. Групата от Каварна, моста Чанакаре.
Чумитко, Францишек Куцера. На телефон, да. Купим на телефон, да. Какъв телефон ще купиш? Сега ли бе? А? Какъв телефон? Калъв ли бе? То, нов. После ще вземем бе, на връщане. Намираме се в Чанакале, отиваме малко разходчица, бати Иван беше изморен, не пожела да дойде. Akşama. Bebek arabana binebilir. Sabah atmayacaksın. Bir tane de akşam. Готен парк. Който? Има бе, давай да. Брат ти ме купиме вода. Ти откъде искаш? Как брат? И часовниковата кула. Момчетата са тук, Чумитко снима, Францишек и той снима. Стига се снимал, бе. Чумитко, нещо за блога ще кажеш ли? Какво да кажа? Голита крака. Голима крака, нищо не мога да кажа. Францишек Куцера, ти за блога нещо ще кажеш ли? Равносметката от първия ден без аварийни 560 км. Готен хотел и компания, готена вечеря и домашна българска ракия за края на деня.